финалният резултат от моето сваляне на килограми. На 13 февруари започнах с свалянето, като тогава бях 58 кг, а сега на 15 май съм 53,8 кг, което означава, че за 3 месеца съм свалила около 4,2 кг. Мисля, че това е супер, защото така или иначе не бях много килограми, когато започнах свалянето. Свалих тези килограми, като просто поддържах калориен дефицит достатъчно дълго време. Ако за първ път попадате на мой клип и ви е интересно как протече цялото сваляне на килограми, то изгледайте предишните епизоди от поредицата ми. Здравейте, хора, и добре дошли в 7-ми епизод от поредицата Подготовка за бала. Днес е 15 май, денят на изпращането в моята гимназия. Преди малко бях на грим, ето така изглежда, може да видите. И ще се получи доста добре. Сложиха ми и мигли отново изкуствени, само че този път не бяха на снопчета ми цели, тъй като нямаха на снопчета. Но аз си държа на снопчетата и по принцип предпочитам тях. Сега трябва да си направя косата сама, тъй като часът ми за фризьор отпадна, понеже ни викат в училище в 11:30, а часът ми беше за 11. Аз мислех, че ни викат по-късно, около 12:30, но то в последния момент се променят нещата. Така че сега сама ще си направя косата и ще остана права или ще си я направя леко на букли. Предпочитам да бъде леко на букли. След което с Радостин ще отидем да вземем на момиче от моя клас и след това вече той ще ни остави в училище, където ще имаме последен учебен час, т.е. час на класа, и след това излизаме и ни изпращат, като ще дам камерата на Радостин, дано да снима добре. Вярвам в теб, братко. Така че ще се видим след малко. Какво става, хора? Нека ми аз да позапиша малко тази камера. Купих букет на Иван и сега се запътвам към училището, за да видим колко е красиво и колко е неуспиво. И развалия. Много бързо. Хора, прибрахме се, изпращането беше супер готиното преживяване. Искам да благодаря на всички, които дойдоха там да ме гледат, да се снимат с мен, да си говорим. Като цяло да ме подкрепят, да ми дадат от тяхната обич. Благодаря ви страшно, страшно много за това. След изпращането отидахме с баща ми, братовчетка ми и баща ми. Мама не успя да дойде, тъй като беше на работа. Отидохме на Хепи да седем да хапнем. Сега сме вкъщи, аз малко ще получа. Достин легна да спи. И след около 2 часа, мисля, че или 3, ще се оправям, защото трябва да ходя на механа отново с випуска на гимназията ми. Още веднъж благодаря на тези, които дойдоха, на тези, които ми писаха, че направихте деня ми толкова специален, толкова усмихнат, лъчезарен, въпреки не толкова хубавото време. Аз се чувствах супер специално и бях супер щастлива и в момента също съм супер щастлива. Също искам да направя едно съобщение и да кажа, тези от вас, които са от Бургас и имат възможност да дойдат на 24 май от 5:30, се събира моето училище, всички абитуриенти от моето училище се събираме на паметника на Пушкин. Така че ще ви чакам там, ще се радвам отново да се видим. Тези от вас, които не са успяли да дойдат, също ще се радвам да дойдат, може да се снимаме, да си поговорим.
Като цяло ще е малко лудница, защото ще са супер много абитуриенти там, но ще се радвам да ме видите и да си прекараме супер якото време заедно. Това да нас някакъв, да. Наско абитуриент. Добро утро, хора! Днес е 18 и до вечера ще празнувам бала с семейството и приятелите ми. Като днес ще снимам подготовката за този ден, гримът ми, прическата ми, тренировката, която ще направим след малко с Радостин. Трябва да тренираме бързо, защото след това ще ходим да посрещнем Ана и Ангел, които идват от София. Така че, let's go! Бяло и червено. Имам и две цифрички, които след оттам отзад, виждат се. 12. А сега отиваме Леля да ми направи косата. Радко ме кара. Днес ми е шофьор, за който много му благодаря. И между другото днес правим 10 месеца заедно. По този повод днес ще си изкараме много хубаво. И Радко е много красив днес. Благодаря. Не само днес, но днес е барно така с хубава риска. Ще видите моята рокля, ще си отива доста с неговата риза. Ще бъдем много яки. Готови са. Ей! Дай двамен бицепс, е! Трицепс, гръб, е! Да, да!
пожелавам ти да бъдеш много здрава, много успешна и никога да не се отказваш от мечтите си. Искам да отправя специален поздрав към Ива по случай нейното завършване и ще си позволя да прочета нещо, което написах малко по-рано. Надявам се да ви хареса и най-вече на нея, защото е специално за нея. Ив, всичко започва сега. Най-хубавите моменти в живота ти тепърва предстоят. Завършването и бала са началото на нещо още по-вълнуващо и вълшебно. Най-малките неща и жестове всъщност са най-важни. Те ни правят истински хора. Това, което не можем да видим с очите си, а можем само и единствено да усетим със сърцето си. Пожелавам ти да бъдеш много здрава, упорита, целеустремена, непоколебима, обичаща и безкрайно обичана. Честито завършване и на добър час. Обичам те. Следващата песен е специална за теб. Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? I'm falling. In all the good times I find myself longing. For change, I'm on the deep end. Watch as I dive in. I'll never meet the ground. Grass through the surface, where they can hurt us. We're far from the shallow now. In the shallow. Да,